Петко Петков, старши треньор на ЦСКА. Труден матч като че ли за отбора на ЦСКА, но как вие го видяхте? Ами, полезна контролна среща. Срещнахме така един доста бояк и борбен отбор на Пирин, обновен също така. Този матч до голяма степен, нали, показва, че ни чакат доста тежки битки в Б група. Между другото, ние не сме очаквали нещо по-различно. Затова и дойдохме да го изиграем този матч, да почувстваме малко обстановката на чужд терен. Мисля, че така беше доста полезно за нас. Използвахме така доста хора в матча и някои варианти. Мисля, че се така се получи добре. Тъй като имаше дъжд, терена, как беше за игра? Беше ли трудно всъщност, това повлия ли? Ами, футбол е такава игра, че се играе навън. Не сме в зала, така че футболистите трябва да се приспособяват към условията. Някой път е мокро, друг път е сухо, пече слънце, вали сняг, така че това са нормални неща и трябва да се адаптираме. Предстоят ни две контроли. Едната е в събота с отбор от Първа лига на Кипър и също така с миньор Перник в неделя. Как ще изиграете двата мача един след друг? Ами, знаете, че нашия отбор, ние разполагаме с доста футболисти, ще използваме два различни варианти на състава и моето желание е да могат футболистите да предстоят повече време на терена. Ясно, че ще се разпределят усилията, нали, в двата матча, но моето желание е да се играе вече по 90 минути. Много ви благодаря, успех. Благодаря.